военното дело на българи и ромеи са използвани исторически източници. Ромейските военни трактати от периода Орбикиев тактически стратегикон, стратегика на император Маврикий, тактика на император Лъв VI философ, стратегика на император Никифор, както и история на средновековна България от Васил Кюзелев и Иван Божил. Българската войска в ранното средновековие използвала в боя многобройна, мобилна и добре въоръжена конница. Независимо дали са прилагали хитроумни тактически похвати или са приемали открития бой, именно конницата поемала основната тежест, нанасяла решителния удар и преследвала врага по неговото пълно унищожение. Най-важният елемент от обучението и израстването на мъжете като войни било овладяването на езначеското изкуство и използването на оръжието от гърба на коня. Особено ценна била изкусната стрелба с лъка. Войните се обучавали и умели да стрелят много бързо и изкусно, както от земята, така и от коня във всички посоки и на всички алюри. Самата стрелба се извършвала по номадския способ, при който тетивата се изтегля с помощта на палец. Лъв VI философ в своята тактика пише: законникът е важно да умее бързо да направи един пар изстрела с лъка, след което да го прибере в калъпа, след това да вземе копието висящо на рамото му и бързо да замахне с него. След това отново трябва бързо да го сложи на рамото и отново да вземе лъка. Освен силна, бърза и точна стрелба, принципите на боя изисквали умения за многократна смяна на оръжията и бързо преминаване от стрелба с лък към бой с копие и обратно. Копието било важно и основно оръжие в конния бой. В битка българите държали копието с две ръце и го използвали за насрещни удари, за мушкане и за сечене, нерядко и за удари с задния му край. За защита в боя българите отбивали противниковите удари с самото копие или с дървената дръжка на къмшика или с навито на ръката на метал. Щитът не се е използвал за защита в близкия